ще вземеш. Отиди да вземеш от масата нещо. Хайде, Вероника. Вероника. Да? Хайде, мама. Да, на масата поема. Внимателно. Кое ще вземеш, мама? Художничката на мама. Здрава художница. Тя първо попипна инжекцията, таман викам баба ще я лекува. Сега мати. Айде, мати, кое ще вземе? Айде, мати. Кое ще избереш, мамо? Айде. Матите, кое взе? Кое взе? Иди, моето. Какво е то? Иди. Плюс. Видяхте ли кое взе? Иди, Видяхте Ляна. такива малки бучки слагаш и пак ги Да, милинка. Хайде на баба художничката, я да Айде, видим баба, още баба. нещо, Айде. ще вземе ли втори път. Айде, телефон. Сега мати пак. Сега на мати. Не, телефона го хвърли. Друго, мамо, ще вземеш ли, Не, миличка? хвърли го телефона. Мими. Чакай да видим Чакай, Вероника какво друго. сега първо Вероника, защото тя се учи да ходи. Въобще. Не го ще. Дядо, кой ще вземе дядо? Изял. Мати иска. Чакай. Не, мати иска. Айде, давайте сега. Давай. Айде, най-после фотомодела на трето място. Кое взе сега? Ще става определено на изкуството. Или художничка, или... Айде сега да Айде, видим. малко Кино сега. и Така! Браво на баба! Кое взе, мамо? Кое взе, мамо? Браво! Мистер Баб.